И здравейте хора, аз съм Shadow123 BG и днес ще снимам на Minecraft Pocket Edition в моя мап, който оцелявам. И първо искам да ви се извиня, задето през тези седмици не съм качвал клип, просто нямах възможност. Чакайте, и ако си мислите, сега като ви покажа, тук няма нищо в честовете, имам само тук едно легло, че само това имам. Не, жестоко се лъжете, тук само ще започвам и ще приключвам клипа. А иначе, надалеч в през друг портал, който ще влезем сега, имам други две къщи, където там мисля да оцелявам, защото тук много пространство и не ми е удобно. И то ма плаши. Както и да е. Да отидем. И готови ли сте? И... Да. Ето това съм работил, докато ме нямаше. Ето и тук има някаква пещера. Така, ще счупим това, да видите. И ето какво съм работил. Газд. Ти какво прави тук, бе? Че не знам какво прави това тук. Няма да взема. Към. Чакайте сега да го видите. Да, ето това съм направил, докато ме нямаше тази къща. И ти е тама. Тъй като ако не сте видели, сме се преместили, защото ми писна крипъри да ми гръмват по къщата и такива, и страшно ми писна. И само някои неща съм читнал, като този блок, това и той. Другото и букшелфовете, да, другото съм си го направил. Тук имам малко руди останали. Тук честа ми, си сложим дърта, това ти е, той. Не, това не стои тук. Това седи при златото. Сега ще ви отведа до другото. Направил съм тази пътечка да не мога ме хващат неща, там скелети да ме достигат или зомбите или това. Да, ето я другата къща. Най-обикновена къща, изобщо не е голяма, удрям си главата. Тук има крафтинг, един чест, печка и две легла, с които мога да спя. И това представлява едната къща, а другата е това. А онази ще завършвам и ще започвам клипа. И в днешния клип мисля да покопая или пък да започна да строя нова къща. Чудя се, мисля да строя нова къща. Ще ида да почупа дърво. Тък. 6, така. И 4 пръчки. Ще си взема това дърво, това ще ми трябва, защото ще ми трябва дърво, да. И мисля да вляза на Creative, ама не за да читна самата къща, аз да помахам дърветата, защото листата ме мързи да ги махам. Точно за това. Ето. Тук ще излязем. Аз много зле, не направих. Тук ще го крафта. Аре! Не знам. Къде си? Ето те. 2 брадви. Все. Това дърво първо ще го отсечем. Мисля да я направя много яка тази къща. Ще се потрудя. Та няма да е кой знае каква къща, някъде горе-долу като тая, колкото да има някакво там построено.
където все едно, ако ми свършат честовете, да мога да слагам там или нещо такова. Съм измислил да направя. Като чест, струмам къщички, през които можеш да спиш, ако си някъде надалече и ти е най-близо тази къщичка. И, например, нещо такова. Нещо се щупи над мене. Това ме плаши. Така. Вземем дървото. Какво ще да кажа, бе? Забравих. Ще се сети, ще ви кажа, ако се сети. Няма храна. Не. Трябва да си набавим храна. Няма да снимам чак толкова дълго, защото имам и други ангажименти, като след малко ще тръгвам на тренировки. И така. Може да ми напишете в коментарите, ако искате да ме питате какво тренираш, какво това, какво онова. Както искате. Да ме бърка. What? Ето, чупи се. Чакайте да проверя в честото имам ли храна, защото без храна за никъде. Да, къщичка мега яка. Кефи ме. Ти какво прави тук, бе? Кефен се. Сам си ми го да. Да, взех. Аз си викам, боже, па то се телепортира. Моля те да имам храна в честа, моля те да имам храна в честа. Yes! Ще вземем още малко. И тази нова къща, както казах и допреди малко, няма кой знае да е какво. Искам да я направя като тая, като малко село все едно, където да си оцелявам аз. Ти яко се маха само. Не знаех, че и на покета може да го има. Това е мега яко. Хоп. Хайде да. Добре, вече имаме 45 дърво необработено. Но ще ми трябва доста, тъй като трябва да си имам дърво в мене. В всеки случай. Така че ще посъбера още малко. И след което ще почнем да правим къщата. Чакайте. Съдията саплинг да има дърво да взема. Мисля, че 2 брадви ми бяха много. Една можеше да си направя. Както и да е, може другата да ми потрябва за нещо още и да я използвам, като там ми се изхъби. Сега доста дърво вземаме. И ще мисля да снимам и на други игри. Както направих допреди малко, снимах на една друга игра и съм качил клипчето. Яка игра. Сега къде да топнем тази къщичка? Тук ще е готово. Тук ще спрям. Си. Така. Ти ще се правя да го махна вече. Така. Махаме. Защото ни дразни. Така. Мисля да направя яко. Всъщност не мисля да я правя голяма като онази, защото онази ми е такава специална къща,
къде да си оставам важни неща и такива. А тия малките са просто за украса, си слагам нещо в честовете, това, онова. Не ми е баш за принадлежност, като че ли все едно е... Просто ако е те лечи да спиш, да си оставаш там в неща в честовете, че се бъркам. Мисля да направя такова за животни и така. Чакайте, аз какво щях да правя? Какво щях да правя? Чакайте. А, да бе, верно бе. Лопата. Боже. Изключих. Те на мястото на това ще оставим тази лопата. И ще ида да покопая там земята, за да има малко повече пространство за тази къща. И така. Ето, той искам да го махна. Тъй като ще си имам и дърт, и това и това. Ко? Ой! Ой! Ще ме бие той. Така. Ще скараме да не ни пречи. И сега ще почна да правя най-обикновената къщичка. И ако остане време ми се да направи ферма. 4, нали? Да. Ой, вилангер. Искаш и пия. Ще смелям. Правим на парчета. Розник. Абе, вие откъде извирате? Еде, ще клекнем. Да, така ми стиха. Още един път. Така. Ой, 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 ой. Леко. И се ще използвам новата прагва подвита тиква. Тия грозници ме дразнят. Трябва да се кача там горе. Той ме дразнеше. Щупим да не мога да се качат, по ще ги взема. Така ще направя с едно повече. После ще дигнем това. Така. Леко да не падна. Така. Ще направя това. Ще почна да правя това. Покрива. След да го направя този път по друг начин. Така. Свърши ми дървото, аз се чудо какво стана. Така, така. Цъм, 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 цъм. Не бе, не там. Не тъй. Страх ме да не щупа долното блокче и да не падна от тук. Така. Чупим онова. Чупиме онова. Чупиме онова.
Ти ще го свържиме просто. А, не бе, това не искам се вижда. Спушваме той. Дали ще мога джампта? Ой! Към? Сега да свържем той. Искам да ги направя с навес. Така. Още едно или ще стане прекалено. Мисля, че без това. Ти не ми трябва. Ще направя един крафтинг. Влезаме. Врата. Така. Влези. Добре. Сега. Такива. Така да имам. Аре, стига бе. Там видях паяк май лепнал се. Ти таковата ти. Хупов. Искаш да си изкромя дура. Искаш. Мир. Ето затова хора се ядосвам, ако питате. Значи аз се строя най-спокойно. Да не ме закачи тук. И той някакъв си идва. Гръмва, бум. Така разруши ми къщата. Не бе, какво цъкнах бе? Така, разруши ми покрива на ми. Тук бях. Ето и ако гръмнеш пак. Ето и. Какво виждам? Слънцето ли виждам? Че почва да свети. Кеф. Не. Чакайте да си смелна още дърво. Не бе. Грозник. Как ме изплаши? Какъв грозен идва? Какво направих бе? Опа, аз се чудя за какво се чупва толкова бавно. Да, скъщеше малко в земята, но никой не му пречи.
Какво направих? Та къща я обърках от всекъде. Ще оправя и ще завършвам видеото. Дай ми си ми нещата. Ми ги присвояваш. Аз как мразя крипърите? На някой казва ли съм му, че мразя крипърите? Ето, трябва ми още дърво. Дъжд вали. Така, мерси. Изпуших. Право главата ми прям написна ми. Sada да не я усерва. Так ще. Не бе. Една дума да не кажа. Ти, който стане. Колко. Добре, довършвам тази къща и ми писна, така че ще приключвам видеото, защото ми е писна и нещо крипър пак да гръмна. И най-после. Правих я, бе. Ма то могло. И да му се не види. Няма да я направя. Чух скелет. Къде си? Добре, няма да се закачам с теб, направо ще бягам, за да си приключвам видеото. Не ме стреляй. Да, това беше полученият резултат, който успях да постигна в този клип. Радвам се за това, че гребна крипър. Много се радвам. Пръскам се от кеф, че крипър гребна къщата. И се забавихме. Давай! Ти прасе. Добре. Ще си завършвам видеото. Видяхте какво съм постигнал до сега. И ако ми... ето заради. Ето и тук е гръмнал крипър, забравих преди малко да ви кажа. Но... да, хора, това е всичко за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го споделите с приятели, естествено да го лайкнете и да се абонирате за мен. Аз бях Shadow 123 и ще се видим в следващия клип. До скоро!